Здравейте! В това кратко видео от Green Heroes ви показваме какво се случи през седмия ден от работата ни по обекта в Надежда. На екраните пред вас виждате шахтата, която закупихме от колегите ни в Кива 2000. Те предлагат широка гама от продукти, както за ВиК, така и за отопление. Работата по системата започна с изключването на централния водопровод към блока. Макар да бяхме залепили бележки предварително по входовете, отново се намериха неразбрали хора, които в последния момент са се усетили, че целият ден няма да има вода. Следващия път може би трябва да ги разлепим на всеки апартамент. Сега най-после започва монтажът, който се състои в множество повторяеми стъпки, много мерене и рязане. Задачата за деня е да свържем първото мазе, първото общо помещение и първата шахта, а след това да положим и 6 метра тръба. Това на теория е бърза и лесна работа, но на практика се наложи да разбиваме и копаем допълнително, за да се разкрие достатъчно място за монтажа. Единствено при първото и последно общо помещение ще има сифони, но те ще бъдат монтирани чак накрая. Това, в което съм стъпил и разбиваме старата шахта. Трябва качествено да разбием и изкараме старите парчета от изкопа, тъй като тяхното наличие първо, че пречи на шахтата и тръбите, а освен това крие и риск да ги нарани в бъдеще. Важно е шахтата да се наложи на място, за да се определи точната й позиция, ротация и не на последно място наклон. Както са казали хората, 3 пъти мери, веднъж режи. Всички обаче знаем, че не винаги става така. При нас нещата по-скоро са мери, режи, мери още няколко пъти, пак режи, помоли се на Посейдон и се надявай да стане. Нали се сещате, че за да си успешен в България трябва да владееш магия? Нашата е, че не се отказваме колкото трудна и гадна да е ситуацията. Тук макар водата да беше спряна и хората предупредени, винаги се намираше по някой да си изпразни казанчето на тоалетната, а с това се сещате и какво още. За наша радост, днешната мисия бе успешна и с удоволствие пуснахме водата на двата входа. Няма и минута по-късно и се почна. Ако видеото ви е харесало, харесайте го и вие. Очаквайте продължение.